Гледайте сега. Оп, това терасата, къде е обелена отгоре. Сега ще обелим и ние. Само че след малко. Забал се малаката колата. И го на кура разреши хората как минават през тук. Тук сега, като се тръгваме по-добре горе-долу, на връщане голямия зоб, на идване. Тоест, бахти тъпата работа. Гръцка тяснотия. Умирам за тясно. Умирам за тясно. Тя им сега да пуснем мазламници, поема, да ги вдигнем. И така. Стига с запис.